HBO закупи правата на Монал и доброто. И от 1 септември филма ще бъде част от тяхната платформа, техния телевизионен канал, който си е HBO. И да. Но това е изключително голяма новина. Трябва да ви кажа, че познавам доста хора, които очакват включването на филма в програмата на HBO и това е голям, голям успех и голям резултат. Да, не знам. Да, ми... Български преди... документален филм не знам да е излъчван. Може би не съм в течение, нали, но... Ми мога да ви кажа, има един, но това е първия, който е не е продукция на HBO. Тоест предния, който е бил е продукция на HBO, това е първия, който е частна продукция, която няма, не е била по никакъв начин свързана с финанси или продукция или режисиране на, на тяхна компания или Изключително, компания. да. Изключителен успех и поздравявам ви наистина. Радваме се всички, защото сме гледали филма тук на живо, така че си даваме сметка какво е това. Кажете ни всъщност, след всичките тези срещи тук в България и навън в чужбина, какъв е отговора? Всъщност ви по някакъв начин отговорихте на този въпрос, но съвсем директно зададен. Какъв е отговор на въпроса, защо хората толкова имат нужда от Кристиан Тако, включително и след смъртта му? Може би още повече след смъртта му. Благодаря за този въпрос. Ами, това, което забелязваме и това, което наблюдавам като процеси в страната, тъй като аз си казах, разпространявайки филма, няма да се отдавам чак толкова много на политическите злободневия, новини и така нататък, но няма как да избягате от тях, поне в България, просто защото са много и все са негативни. За мен лично това защо хората го гледат, слушат и вдъхновяват от него се крие в биографията му и в начинът по който той се е изградил. Всъщност идеята за справедливост, за морал, за истина е нещо, което в България липсва и когато има човек, който може да обяснява процесите лесно, достъпно и без агресия, както и във филма се казва, хората някакси веднага приоткриват точно този модел и тип на говорене и започват да го следват. Ние най-често срещаното нещо, което хората споделят след филма, освен защо е направен и така нататък, е, че имат нужда да го слушат повече. Тоест, вие имате едни хора, които имат желание да слушат един човек, който се умява да разкаже и да представи случващото се в България на достъпен за всички език. И освен това да даде и конкретни решения, което всъщност го превръща наистина в феномен. И до ден днешен забелязвам, че в публичното пространство има едно сериозно надвикване, сериозно така замерене с едни и други факти, но няма ясна и конкретна посока на къде всъщност върви тази държава, изобщо върви ли на някъде, трябва ли да върви, защо трябва да върви и какво всъщност ни обединява. И вижте, че в България все повече и повече разделителни линии се прокрадват, които осуетяват наистина един просперитет и едно бъдеще на тази страна.